това видео ще ви покажем как се преглеждат върнатите грешки в WinMac B2B. От база данни, списък на документите, се избира преглед на изпратена декларация, за която вече има върната грешка. След като се отвори изпратената декларация, се използва този бутон за визуализиране на грешките. Отваря се прозорец, в който грешките са описани в достъпен за потребителя вид. В системната лента на прозореца се показва поредния номер на грешката и общия брой на грешките. В примера са 3. С този бутон се позиционира дадена грешка като допълнение и полето се отсветява. В този случай данъчната служба трябва да е подразделение на ТД на НАП. Със стрелките се преминава към следващи или предишни грешки, като отново се използва този бутон за позициониране. Ако за подадената износна декларация няма върнати съобщения, тогава програмата WinMac B2B предупреждава, че за дадения идентификатор няма върнати отговори. За повече информация относно WinMac, отидете на сайта на Unisoft EOOD.